храбри в старост ти, народе, тяжко носиш днес иго. Свободът изчезна, отиде, турско те налегна зло. Царски си изгуби престоли, слава твоя потъмня, турчин сяйност тво голи, небо твое помрачня. Светло слънце теб е мрак, в бедности покрит мъгла, в поле ти извена злак, черна гоните веда. Пъклен враг все злодей, горко теб озлоблил, грък духовник чародей, статул те напоил. Скверни хулници владици, книжни над изгорили, гносни и фенерски гърци в недрата ти сугнездили. Благо е, не губи време, правда твоя си ищи, друго да не доде бреме и надежд усуети. Един от най-величавите върхове на българската национална гордост, еманация на българското национално достоинство и бих казал изначален пример, достоен пример за държавник, политик, революционен реформатор, дипломат, общественик, просветител и учен. Много малко, да не кажа почти нищо, се знае за големите приноси на Георги Раковски в областта на различни клони на науката, особено в областта на етнографията, географията, културологията, социалната психология и народопсихологията. Раковски смята, че са важни мотивите и спецификите на съответното население. В този контекст той въвежда понятието народен характер, народен дух и народна психика. В своите научни трудове през 60-те години като Показалец, Българска старина и други, той, можем да кажем, полага основите на тези два фундамента – народопсихология и етнографията. Нека всички българи знаем и запомним, че Георги Стойков Раковски през далечната 1861 година поставя началото на народопсихологията и социалната антропология. Основоположниците на науката народопсихология оценяват по достоинство неговият принос в областта на научно-теоретичната парадигма на народопсихологията. Той е създател на едно от основните понятия в народопсихологията и първи е изяснил с неговото съдържание още през 1861 година. Това е народен характер. По-късно създадената американска школа по социална антропология оценява неговият принос като основоположник на културологията и социалната психология, социалната антропология. Известният наш социолог и социален психолог професор Минчо Драганов през 2003 година обърна внимание, че Георги Раковски за първи път употребява понятието «народен характер». Както е известно, за създатели на народопсихологията се смятат немският философ, психолог и педагог Морис Лацарус и Хейман Штайнтал. През 1859 година те започват да издават списанието «Въпроси на етническата психология и на езикознанието». На страниците му формулират задачите на народопсихологията като наука. Първоначално двамата немски учени определят като основно понятие «народният дух» за център на изследванията в народната психика – «народопсихика». Впоследствие те утвърждават народния характер като основно понятие в народопсихологията и то след 1859 година.
До голяма степен основните характеристики на това понятие са посочени обаче през 1858 година от гениалния Георги Раковски. В своя «Показалец» Георги Раковски разглежда съдържанието на понятието «народен характер» като определящо по отношение на дефинирането същността на националната идентичност. Идеите му се доразвиват през първите десетилетия на 20 век в Съединените щати, когато на базата на понятието «народен характер» се разработва терминът «национален характер». Най-пълно в руслото на американската културна антропология идеите на Раковски за ролята и значението на народния характер като етнопсихологичен феномен се доусъвършенстват в новите етносоциални реалности. В този смисъл може да се каже, че приносът на Раковски за развитието на народопсихологията има световно значение. Георги Стойков Раковски има големи заслуги за българската и не само за българската етнография. Както е известно, той прави първият указателен справочник как да се изследват на терен, на място, да се събират различни материали, които отразяват материалната и духовна култура на древните българи. Той създава етнографския сборник, първият етнографски сборник, който е по-известен като Показалец. Благодарение на Показалеца, голяма част от българите успяват да се запознаят с българските гатанки, песни, вярвания, древни от най-стари времена. И как тези неща трябва да се събират, съхраняват, опазват и закрият в първите форми на такава социална културна просвета, каквито са българските читалища. И той е, така да се каже, основоположник на тази идея да се създават музеи и към българските читалища. Чрез този етнографски сборник и чрез ключ към български език по-късно, той доказва на всички, че ние българите сме в основата на развитието и създаването на културата и духовността и на човешката цивилизация. Освен това, Георги Стойков Раковски има изключително големи заслуги в областта на научните познания, които стоят в основата на културологията, а и на новата наука за паметниците на културата и историята – културономия. В Централната библиотека на Санкт-Петербург се намира сборник от доклади на теренни, археологични и етнографски експедиции. В тях е участвал и Георги Стойков Раковски. В един от тях, с заглавие «Справки ово стоке», ние намираме, че Георги Стойков Раковски участва в експедиция за изследване на долмените в Сеул. Стари археологически, праисторически паметници, разпространени в Европа и Евразия. Едни от най-ранните долмени се намират в България, Странджа. Това научаваме от Карл фон Веберн, руски дипломат в края на 19 век. Георги Стойков Раковски, освен това, че е полиглот, знае, установено, че се е знал повече от 7 писмено и говоримо езици, включително и санскритски език. Е работил в различни архивохранилища, библиотеки от целия свят
И същевременно има такава информация, че участвал в две експедиции до Тибет, където нали е помагал и втория път на един известен европейски учен Джеймс Чърчуорт, полковник Джеймс Чърчуорт, където са успели тази експедиция да донесат изключително ценни ръкописи, които дават информация за това как се е основал, са основали първите форми на държавност и не само това, а тези ръкописи отразяват историята на планетата Земя и на човечеството 35 000 години преди Рождество Христово. Голяма част от тези ръкописи се съхраняват в архива на лондонския British Museum. За съжаление, не са познати сред българските изследователи. И въобще не са правени такива изследвания. Доколкото ми е известно, Петър Дънов, когато е защитавал докторска дисертация в Германия, е ползвал тези документи и особено при подготовката на своя докторат за произхода на българите и за най-вече за ролята и значението на гетите. Георги Раковски се е познавал добре с бащата на Петър Дънов, Константин Дъновски, и пише статия във вестник Македония по повод това, че православният свещеник се отеглил в село Хъдърча. В текста четем: попитах за предишния църковен ръководител, отца поп Константина, къде е, защо го няма. Казаха ми, че е в село Хъдърча, празен и отстранен, защото били го ударили. Мене ми много докривя за това, че е бил бит, защото никога не ми ще да чуя таквози нещо за този българин, който аз познавах отнапред за родолюбив мъж. През 1864 е родено четвъртото дете Петър на отец Константин и неговата съпруга Добра Георгиева. Благодарение на това, че Георги Раковски е владеел над 8 езика, някои от които са старинни, санскрит, зенски, арабски, персийски, той успял да преведе много от древните брамински книги, да преведе на изток и в Западна Европа ръкописи, които доказват присъствието на българите много преди първи век или 7 век, както е по-известно сега, или е удобно да се казва. Той доказва, че ние българите и нашият български език е сроден с езика санскрит. Той го обявява като самскрит, т.е. толкова е древен, че той сам се е скрил от света. А санскритски език е езикът на само. Този владетел, който е известен в китайски писмени хроники още от 2137 година преди Рождество Христово, когато благодарение на него и на неговите поборници, българите съмнити, успяваме да отблъснем китайските набези и да се построи стената, по-известна днес, или крепостта, като Китайска стена, която всъщност е построена от българите. Георги Стойков Раковски чете директно от санскрит браминската древна книга «Мисленик». А той проследява нейния път, който стига до Аристотел, чрез офицер на Александър Македонски в походите му до Индия. Раковски доказва първа в света, че Аристотел краде браминския сборник «Мисленик»
и го издава като своята прочута логика. Всъщност, логика е издадена от Аристотел в периода 336-323 година преди Рождество Христово. Или древните българи са донесли браминските мъдри книги Пет звезди, Мисленик, Гръмник и други още от 1700 години преди Рождество Христово. Тези книги фактически са българските старини, които са укривани в старопланинските пещери от различни набези. В този смисъл, по време на гоненията на българските богомили, във Франция те успяват да изнесат една част от древните писания и да ги спасят, а след това да направят свои колонии. През 1865 година в българска старина Георги Стойков Раковски директно заявява, че гръцката дума история, чийто корен ист, произлиза от българската дума вест, където в е премахнато, а звукът и е видоизменен. Тоест, под повестност ние трябва да разбираме история. Георги Раковски има за цел да издири старите български следи в далечния изток. Той издирва написаното от черноризец Храбър и писмата на папа Николай до българския цар Борис I с твърдения, че българите са имали свои книги преди приемането на християнството, които са били горени от нахлуващите гръцки племена данаици от юг и с подлост са променени като вековна гръцка история. В писмо до Анастасий Дукович, Георги Раковски заявява, че опровергава твърдението, че гръцкият език е върховен и че не стои в основата на европейската култура и развитие. Напротив, заслугата е на древния старобългарски език. За малкото еленско, гръцко племе, Георги Раковски снисходително обяснява, че се движило с другите обратно и в страни. Напълно в хармония с името си по-настрана, по-склона, т.е. името показва, че гърците са горски хора. Грък, гърк, горец, горци, елен, елин, елин, елак, много дървета, ели. Името е дадено от българословените. За гръцкото лукавство и лъжи и заблуди Георги Раковски цитира ромейския писател и император Михаил Дука относно гърците. Народ свирепо сърдец, добромразец, корен гордости, клон зломислия, цвят високоумия, мечтайности, избитка еленска города, презирающа человечески родове, презрение истино, същ той, мислящ всички други народи, като че не са били на свят. Раковски е убеден, че българите имат старина и древност, при това произходът им е индоевропейски. В края на 1856 и началото на 1857 година Раковски е помолен от родолюбиви българи в Белград да напише българска история. По същото време Хаджи Найден Йоанович, книгопродавец от Пазарджишко, дава на Георги Раковски в Белград ръкопис, донесен от Света гора, в който български летописец дава сведение, че българите в древността са носили името Кимбри и Кимерии и са били в черноморските територии още преди времето на Александър Велики. Раковски започва да събира данни за древните българи, чете и сведенията на Херодот за кимерийците. Самият Херодот, който признава, че българите са се наричали кимбри и кимерии, удостоверява, че те минават през река Дунав 700 години преди раждането на Исус Христос и се заселват в тракийските полета. Безименният препис съобщава още, че двамата братя царе Брем и Болк основават келтско царство в географската област Тракия със столица Тиле, Туле, днешно Тулово, Старозагорско, което просъществува близо 60 години. Брем тръгнал на запад и към Балтийско море, хората му се наричали Пеми и Словаци. Болк тръгнал на изток, а хората му се нарекли българи, българи.
Раковски става член и на Ордена на Изтока, който се родее с суфите. По-късно става член и на Тайното общество Звездата на Изтока, което се занимава със световното езотерично познание. Един от водещите членове на това тайно общество отново става Георги Раковски. Когато ортодоксалните османски власти разбират за членството на Георги Раковски в тези общества, те нареждат с указ неговата смъртна присъда и екстрадацията му в обратно. Благодарение на негов приятел брат масон грък, Раковски получава гръцко поданство и е прехвърлен по-късно в Марсилия, където остава за няколко години. Преди това той пътува в Италия, Виена и други страни в Западна Европа, където той е имал много широки контакти с световни европейски личности, революционери, политици, включително и писатели и философи. През трите години, прекарани в Марсилия и в Марсилската библиотека, Георги Стойков Раковски изследва старите древни зороастрични, свещени, ведически книги, чрез които той дава пример за създаването на и зараждането на българското езикознание, което е в основата на всички древни езици. Георги Раковски е бил и ревностен защитник на идеята за самостоятелна българска църква, в която да се чете на български разбираем език, да се освободим от гръцкото духовенство и да получим независима българска екзархия. Той е събирал доказателства непрекъснато, за да се бори с изкривяването и изопачаването на българската история от фанариотското духовенство, което продължавало да гори и унищожава всички оцелели по църкви и манастири старинни български ръкописи. Раковски пределно ясно разбира, че вярата и църквата трябва да говорят на народа само и единствено народен български език. Това е гаранция за сплотяване на самия народ. От друга страна, това прекъсва изключителния тормоз, упражняван върху народа, неразбиращ гръцки език и обиран материално и духовно от гръцките духовенства. За да разкриеме напълно ролята и значението, приносът на Георги Стойков Раковски за цялостната подготовка, организация и реализация на национално-освободителните и църковно-освободителни борби през периода на Османското иго в България, особено през периода на Възраждането, ние не можем да не се спрем върху неговата, бих казал, съвместна дейност със световно известни революционери и реформатори през този период, особено що се касае за промяната на държавното устройство към формирането на републиканския модел на управление в Европа. Имена като Алберт Пайк, като Джузепе Мацини, Джузепе Гарибалди, Николай Судзиловски, Херцен, Чернишевски, Добролюбов, те са свързани в едно с цялостната идеология и дейност на Георги Стойков Раковски. Раковски в своите писма, а и в една от книгите си пише, че само робът се бори за свобода, а свободният за съвършенство. Това ще открием и в паметната плоча на гроба на Яне Сандански, което безспорно показва, че той е масон. Тази реплика, ако мога така да кажа, се повтаря винаги на стотици езици, когато се открива храма за ритуална работа на масоните. Освен това са запазени три официални градежа, така се наричат философско-етичните разсъждения на масоните, които бяха открити в Варна, в архива
на Варенската митрополия. И преди няколко години бяха публикувани като прототипно издание. Там безспорно самите заглавия показват, нали, че става дума за масонството и че това е Георги Стойков Райковски със собствено ръчно, със своята ръка, своя ум е написал тези градежи. Едното е за разсъждение върху франкмасонството, другото е за работата на масона в ложата, за работата на масона извън ложата. Така че самите заглавия говорят сами за себе си и за това колко, нали, дълбоко е навлязал в тази теософска и бих казал, нали, сакрална по отношение на нейното влияние и значение върху човешката личност дейност на масоните. Георги Раковски става приближен в кръга на масонската ложа, промасонската ложа Хотел Ламбер, базирана в Париж. Неин клон е имало и в Цариград. Ложата е създадена от граф Чарторицки, световно известен също масон и национал революционер, борещ се за независимостта на Полша от руска зависимост. Там Георги Раковски се запознава с агента на ложата и на революционното дело най-вече, генерал Михаил Чайка Чайковски, който е бил в Цариград. Те стават близки, братя масони. През това време Георги Раковски членува и в промасонското движение Фелики Етерия, което е създадено с цел да се освободи Гърция от османско иго и да се превърне в държава с демократско управление. Раковски, като масон, е имал възможността да общува с такива световно известни личности, като Алберт Пайк, които споменах, Гарибалди и Мацини и други. И по пътя на съвместната си дейност, те са откривали света и света е открил тях. Бих искал да кажа, че запазена информация и ние помощта на наши съмишленици направихме копия на така речен масонски жезъл, който е подарен на лично от Алберт Пайк на Георги Стойков Раковски в знак на признание на неговите заслуги и принос за развитието на световното революционно движение през този период. Това е станало в Милано по времето на пак в чест на Георги Стойков Раковски на едно оперно представление, където в две деса се е представила опера, която отразява живота и делото на Георги Стойков Раковски. Там са присъствали още и двамата Джузепе Гарибалди, Джузепе Мацини и други известни революционери от Италия. Най-вече. Имало е представители преди всичко от италианските карбонари, тези, които, нали, осъществяват идеите за национално освобождение на Италия. И този жезъл има интересна съдба. След смъртта на Георги Стойков Раковски, неговият верен помощник, дясна ръка Иван Касабов, също масон, предоставя жезъла на Николай Судзиловски. И този Николай Судзиловски го дава, нали, този жезъл на Хаджи Иванчо Хаджи Пенчович. Хаджи Иванчо Хаджи Пенчович след освобождението предава жезела на
великият секретар на великата символна ложа на България. Това е професор Александър Теодоров Балан, както известно първият ректор на Софийският университет. А великият секретар после е дал този жезъл на генерал Александър Протогеров, който е бил велик майстор, той е ръководил великата символна ложа на България. И не се знаеше, че това е жезъл на Раковски. Преди години го представиха с решението на неговите собственици, наследници на македонски българи, които живеят в Канада, като жезъл на Александър, на генерал Протогеров. По-късно разбрахме, че това е на Георги Стойков Раковски. Тези хора, които имаха желание да го предадат безвъзмездно в България, в последния момент отказаха, тъй като отново се говори, че едно от имената като гръцки гражданин на Георги Стойков Раковски официално е било Георги Македон. Този масонски жезъл има изключително значение, защото той отразява по един така интересен начин, би казал, връзката и историята на различни велики наши умове и революционери, строители на съвременна България. Масонството е синтез на категориите разум и морал, през който се пречупва социалната значимост на смисъла на човешкото съществуване, ценностната система на масонското светоусещане и светоглед в личното и в масовото съзнание се опира върху значението на повелята на времето. Познай сам себе си. Този девиз е изсечен с големи букви върху фронтона на Аполоновия храм, 8 век преди Христа, в религиозния център Делфи. Георги Раковски е единственият българин, известен в Индия като национален герой. Георги Раковски е първият мъж в света, който превежда Панча Тантра, свещената книга на индусите, директно от санскрит и я разпространява. Георги Раковски е един от малкото, които се застъпват през 19 век срещу зверствата върху индийския народ и колонизацията им. В този смисъл, като благодарност посмъртно, Георги Раковски става национален чуждестранен герой на Индия, а в негова чест са построени на 26 училища през 20 век на името на Георги Стойков Раковски в цяла Индия. До 1989 постепенно те стават 26, 16, 12. Поради изгубената връзка в културно-исторически аспект, днес училищата са само едно. Училището се намира в Делхи, носи името на Георги Раковски, има паметник. Голяма картина, рисувана ръчно над 3 метра на входа на училището с лика на Раковски. А вътре учат над 900 ученици. Самите ученици, учителите в Делхи и други граждани на Индия оприличават самия Георги Раковски редом с Нелсън Мандела и неговите заслуги в ЮАР и Африка. И редом до Ганди, бащата на индийската нация. Георги Стойков Раковски е създател и на съвременното българско знаме. Той разбира, че само чрез специален езотеричен код може да бъде спасена България,
И само така България и българския народ ще бъде свободен и ще се освободи. Тези три цвята, бяло, зелено и червено, по-известни като цветове на саламандъра, имат специална енергия, която е вградена в тях, закодирана. Раковски е вярвал, че комбинирани по този начин на цветовете с този специален езотеричен код, България няма да има изгубена битка. Цветовете бяло, зелено и червено са известни в още по-древни времена като характерните цветове за орфичните облекла в обредните ритуали на орфичните общества. Бялото е символ на вярата, зеленото на надеждата и съответно червеното на милосърдието. При всички индоирански народи трите цвята – бяло, зелено и червено – символизират едно и също – трите основни съсловия на обществото. Бяло – духовенство, зелено – работници, червено – войници. Трите цвята са разположени хоризонтално не случайно. Те представят разделението на тези съсловия и тяхната разлика в йерархично отношение. На първо място в българския флаг е поставен белия цвят, символ на свободолюбивия дух и духовното познание. Георги Раковски е посветен в масонското учение в ложата Аврора при Джузепе Мацини. По образец на карбонарите масони в Италия през 1861 година създал една от първите български тайни масонски ложи, наречена Тайната дружина на верните приятели. Седалището й се намирало в Цариград. Тази тайна организация била в основата по-късно на финансирането на Първа българска легия. Гари Стойков Раковски е поканен от сръбските власти да защити Сърбия, като му е обещано, че чрез създаване на голям български военен легион ще бъде отпусната и военна помощ по-късно от страна на сърбите да помогнат за освобождаване на България от Османско иго. Георги Раковски се съгласява. Той създава първата българска легия. Първият военен елит на България. В легията се изучавал латински и френски език. В легията са се изучавали най-модерните културно-просветни и революционни идеи за 19 век. Включително се е изучавало фехтовка, езда и силови упражнения, които да допринесат за подготовката на бойците и борците за свобода. По-известни легионери в Първа българска легия са Иван Кулин, Еремия Българов, Хаджи Димитър и Стефан Караджа, Васил Левски, Матей Преображенски Миткалото, Христо Иванов Големия и други българи. От легионерите Георги Раковски е създавал не само български въстаници, но е изграждал и духовно просветени млади българи, които да защитават ценностите на свободата и демокрацията. Не случайно българският хайдутин и революционер Христо Македонски пише в записките си следното: в Белград ни предстоеше важно дело. Сърбите се приготовляваха да се освободят и изтикат турската военна сила и столицата, а ние едновременно с тях трябваше да преминем в България под предводителството на Раковски. До вчера ние смятахме, че крайната наша цел е да станем хайдути и да отмъщаваме за частни или же локални обиди, оскърбления, злоупотребления и убийства. Сега ние видяхме и разумяхме, че има
има и друга, по-широка деятелност. Думата «бунтовник» се запечата в главата ми. Аз не исках да съм вече прост хайдутин, да отмъщавам за себе си, за домашни и приятели, а исках да стана бунтовник. Да помогна на народа да се избави от ярема, що го притискаше и мачкаше. Хайдутин ми се виждаше твърде малко от това, що трябва да се прави от ония, които се посвещават на народните дела. Георги Раковски приема Васил Левски с възторг българската легия, тъй като той оценява неговите качества, както физически умения, така и уменията му да се справя с бойните действия. Тук е и момента да добавя, че Васил Левски прави скок върху един окоп около 6 метра. Това го прави един от първите световни рекордьори на дълъг скок. Имаме данни за това, че Георги Раковски лично е довел Джузепе Гарибалди в първата българска легия. Гарибалди, като италиански национален революционер и приятел на Раковски, е присъствал и дори е преподавал военно дело. Доказателство и едно от доказателствата за познанствата между Георги Раковски и Джузепе Гарибалди е едно от писмата на Гарибалди, което се съхранява в Националната библиотека Св. Св. Кирил и Методи, където Джузепе Гарибалди пише, че той е готов и физически, и нравствено да се включи в национално-освободителното движение на българите и че ние българите и всички останали народи на Балканите трябва да се обединим, а не да се делим срещу вековните поробители. Още едно доказателство за познанството им е снимката, намерена на Джузепе Гарибалди, подарена на Георги Стойков Раковски. Искам да кажа, че Джузепе Гарибалди е наричал Георги Раковски знак на благодарност и възхищение, че Раковски е мъжът с 100 ръце. Самият Гарибалди го е оприличавал на Наполеон по своите дейности в широко мащабен аспект и различни мероприятия. След промяната на отношенията между Високата порта и Руската империя, първата българска легия е унищожена, а пък бойците са освободени. За съжаление, Раковски е излъган и той не получава подкрепа по-късно за сформиране на голям военен полк и изобщо военна армия, с която той да влезе в България и да освободи българските земи. Историята на най-голямата българска чета е трагична и премълчана в историческите ни учебници. Знамето на първа легия е оплюто и наречено кучешки парцал, а след 1894 година е унищожено от сръбски шовинисти. Брошурата си «Преселение в Русия или руската убийствена политика за българите» Георги Сава Раковски отпечатва през 1861 година. Повод за нея е постигнатото споразумение между руското правителство и Високата порта за преселването на българското население от Видинския край в пределите на Южна Русия и размяната му с татарско и черкеско население. Христо Георгиев, брат на Евлоги Георгиев и Иван Бакалоглу, успяват да обсебят целият тираж от 3000 екземпляра и го изгарят. Но съратникът на Раковски Теодосий Икономов веднага и тайно отпечатва нови 3000 брошури, които са разпръснати между българското население в Северозападна България.
1867 е преломна година за Любен Каравелов. Той е изпратен след 10 годишен престой в Русия от руското военно разузнаване като агент 509 с име Южен славянин за привидно сдружение с българската емиграция и сръбската омладина в Белград. Там той изпълнява ролята на журналист. Той не бърза да си губи времето и се забърка веднага в две афери. Едната е свързана с Георги Стойков Раковски. Любен Каравелов открадва знамето на Първа българска легия вече от болния Георги Стойков Раковски през 1866 година, 67-ма и създава таен български комитет. Целта на Любен Каравелов и на неговите началници е той да приобщи западните народи, които са православни, към управлението на Руската империя. Този комитет е създаден с цел въоръжено въстание, което е изпълнено в времето, когато се води поредната руско-османска война 1867-1868. Но това въстание не е било в полза на българите. След създаването на тайния български комитет, Любен Каравелов не само краде знамето, а открадва устава на Георги Стойков Раковски и го приначава за своя измислен комитет и военна чета. Неговата задача е била проста. Всякакви въстания по време на поредната руско-османска война в България и Сърбия са били добре дошли за Руската империя, за да могат по-малко да си отдъхнат по време на военните сражения с високата порта. Въстанието е трябвало да избухне 1863 година, но използвайки позицията си, Любен Каравелов успява да насочи въстанието именно през 1867 година, когато Иван Кулин и Ермия Българов са притиснати чрез предателство и на Любен Каравелов, и на част от сръбската общност да бъдат изклани и избити не толкова от Османската империя, колкото от сърбите. Предадени, съдени, една голяма част от тях и една част избити. Любен Каравелов веднага е спасен. За него се застъпва Руската империя, представители на Руската империя и неговото име не участва пряко като действащо лице в това въстание и комитет е създаден от него. Той е изпратен в едномесечен затвор в Австрия и по-късно отново е преместен на служба при българската емиграция. В началото на октомври 1867 година Ботев пътува от Гюргево за Букурещ. Според Стоян Заимов, заедно с Ботев заминават Хаджи Димитър и други хашове. Всички те отсядат в хотел България, едно от средищата на българските емигранти. Според Заимов, Ботев се срещнал с тежко болния Георги Раковски. Ботев ни е разказвал, пише Стоян Заимов, как се е представил пред умиращия Раковски, какво тежко впечатление е произвела върху му окръжающата болника мизерия. Думите, с които Раковски е насърчавал с болните си гърди хашлаците, които са го посещавали на постелята му, били: «Момчета, аз ще умра, но вие не се отчаивайте, продължавайте захванатото дело. Ако Европа и Русия не се смилят над нашия народ, то не забравяйте, че има Бог, Господ, който забавя, но не забравя». Тези последни думи на Раковски често е повтарял Ботев пред другарите си. При това той е описвал като очевидец мизерното положение на българския незабравим патриот. Тленните останки на великия българин са били поставени в специално изработения дървен съндък с двойно дъно. Върху него са изобразени масонските символи.
През 1885 година с него костите на Георги Стойков Раковски са пренесени от Румъния в България в църквата Свети Крал, днес Света Неделя. Сега този съндък се съхранява в мавзолея Костница в град Котел. Георги Раковски е очертал бъдещето на България и на българския народ. Думите му рисуват българското битие днес. За силата на духа и физическата натовареност говорят световните пътеки, които Раковски е извървял да възроди българското име, да издири българското началие и род, да открие произхода на древния български език, да докаже, че българското слово и българската държавност са първи основополагащи в цялата евроазиатска територия. Когато един народ е принуден да забрави своето минало, той не може да има и достойно настояще и е достъпен за всеки зловреден манипулатор, защото е загубил самочувствието си на народ. Защото човек, който се скита от едно място на друго, остава месторождението си пусто и не ще да знае нищо за общото си отечество. Той е подобен на безсловесно животно, което живее само да се прехранва. Такива човеци са укорени в целия свят и се назовават скитници. Аз съм бил всякога българин и ще бъда не само до гроб такъв, но още и после смъртта ще оставя завещание и прахът ми да не се смеси с друга народност.